След като Яков умря, Йосиф падна върху лицето на баща си, целуна го и заплака. Тогава Йосиф заповяда на лекарите да подготвят баща му за погребение. На лекарите им отне пълните 40 дни необходими, за да подготвят Израил за погребение, а египтяните го оплакваха 70 дни. Когато периодът на жалеене свърши, Йосиф говори на дома на фараона, казвайки: Ако съм намерил вашето благоволение, кажете на фараона: баща ми ме закле, като ми каза: на път съм да умра. Да ме погребеш в гроба, който сам си приготвих в ханаанската земя. Затова нека да отида да погреба баща си и ще се върна. И фараонът отговори: Иди и погреби баща си, както те е накарал да се закълнеш. И така Йосиф отиде в Ханаан, за да погребе баща си. И всичките слуги на фараона, началниците на дома му и началниците на египетската земя, също и целият дом на Йосиф, братята му и домът на баща му, колесници и конници отидоха с него. Те оставиха само децата, стадата и добитъка си в Гошенската земя. Когато стигнаха до гумното на Атад, което е отвъд Йордан, те оплакваха смъртта на Яков с голяма скръб 7 дни. Когато местните хора, ханаанците, видяха жалейката на гумното на Атад, те казаха: колко горчиво скърбят египтяните! Затова на мястото е дадено името Абел Мицраим, което означава египетско ридание. Тогава синовете на Яков направиха както той им беше заповядал. Те го пренесоха в ханаанската земя и го погребаха в пещерата в полето Махпелах, което Авраам беше купил заедно с полето от хетееца Ефрон за място за погребение. След като погреба баща си, Йосиф се върна в Египет заедно с братята си и всички, които бяха отишли с него. Сега, когато баща им беше мъртъв, братята на Йосиф казаха: Йосиф може да ни намрази сега заради злото, което му причинихме. Така те изпратиха съобщение до Йосиф. Баща ти даде тази заповед преди да умре. Кажете на Йосиф: умолявам те сега, моля те, прости греха на братята си, защото те ти сториха зло. Затова те молим сега. Прости греха на слугите на Бога, на баща ти. Йосиф плака, когато чу тези думи. И тогава братята му дойдоха и паднаха пред него и казаха: Ето ни, ние сме твои слуги. Но Йосиф им каза: Не се страхувайте. Нима съм аз вместо Бога. Вие намислихте зло против мен, но Бог го обърна за добро, за да спаси живота на много хора. Така че не се страхувайте. Аз ще храня вас и вашите деца. И братята на Йосиф се утешиха, когато той им говори любезно. Йосиф продължи да живее в египетската земя заедно с бащиния си дом. Йосиф живя 110 години и доживя да види децата, внуците и правнуците на Ефрем. Доживя да види и децата на сина на Манасия, Махир, които се смятаха за собствени на Йосиф. И Йосиф каза на братята си: На път съм да умра. Но Бог ще ви посети и ще ви изведе от тази земя в земята, за която се е клел на Авраам, на Исаак и на Яков. Тогава Йосиф накара синовете на Израил да се закълнат. Бог със сигурност ще ви посети и вие трябва да изнесете костите ми от това място. Така Йосиф почина на 110 годишна възраст и след като подготвиха тялото му за погребение, те го положиха в ковчег в Египет. А Йосиф им каза: не бойте се, нима съм аз вместо Бога? Вие наистина намислихте зло против мене, но Бог го обърна за добро, за да спаси живота на много люде, както и стана днес. Така че не бойте се, аз ще храня вас и децата ви. И утеши ги, и говори им любезно. Битие, глава 50, стихове от 19 до 21.